US Treasury Secretary Yellen казва, през следващата, следващото десетилетие ще имаме недостиг от 7 трилиона долара, които трябва да събърдват в вид на данци, но просто не очакваме да дойдат, а ще имат нужда от тия пари 7 трилиона да ги схарчат. Въпросът е следния. US, щатите, ще дефолтната техния дълг? Или няма да дефолтната техния дълг? От миналата година има проучване за от 1800-та година насам, с други 200 години насам, 51 от 52-те държави, които са имали депт от GDP ратил от 130%, 51 от 52 държави 98%, са дефолтнали на техния дълг. Въпросът е, дефолта на щатите ще бъде инфлационен или дефлационен? И тук нали хората говорят инфлационен, обвисли знаеш, че отиват за инфлацията, съответно това означава, че а, официално о, това не е дефолтване е така нататък. Не е да си плащаме дълга, просто изпрентирахме и направихме на супер инфлация, за да ви върнем парите. А, и тук е този въпрос е важен. Колко от а, предните 51 държави, които са дефолта на техния дълг, са били с Global Reserve Currency? Добър въпрос, съгласен съм. С други думи, очакваме US USDN дефолтен техния дебет. Това според мен е добър въпрос, но просто е как От тия въпроси да ти задаваш и до голяма степен или да разбираш отговора, или е безсмислено да се даде отговора, няма да го разбереш. Продължава напред е с A US Moment. Един истински щат, штат, номер. USA Sovereign Risk. One year CDC. Пуиу! Изстрелваме се нагоре. Следващия момент. US Treasury. Всеки елен казва, че трежерито ще няма вече да има никакви пари останали към 18 октомври. Това е след 3 седмици. Ако не се вдигне отново лимита за дълг. Виждаме тази графика. Виждате ли? Тук е лимита и тук е и това. И а, а, доколко са го запълнили. Вдигат го, запълват го. Като го запълнят, пак го вдигат. Като го запълнят, пак го вдигат. И тук вече е лимита. И ти бавно катериш катериш катериш, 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 катериш към него. Стигаш го. Пак го вдигат. Пак го вдигат, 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 пак го Постоянно го вдигат. Виждаме и тук. Пием голямото вдигане. Вдигане, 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 вдигане. Абсолютна ескалация нагоре. И в момента, след три седмици, трябва пак да го вдигнат или просто ще фалират. Няма да има пари И ето тук, нали? пак точно това говорят, трябва да вдигнем пак лимита, иначе на 18 ще останем без пари, няма да успеем да си а, плащаме такова. Всеки път, когато те вдигнат външния дълг лимита, е една и съща история. Никакъв шанс няма да ни го вдигнат. И заглавието обяснява защо. Ако не вдигнат а, а, лимита за външен дълг, това ще доведе... За първи път в историята, Съединените щати да не могат да си изплатят дълга и това ще има големи а, такива последици за щатската економика. С други думи, няма да го позволят да се случи. Просто ще динат лимита. А лимита за дълг даже не е истински лимит. Това е един политически театър, който продължават да се правят, че правят нещо полезно. Политиците това е една чиста игра. Конгреса общо взето и измисля един бюджет, който президента трябва да действа с него. После президента иска още пари. После се оказва, че това, което събира от данъци, не е достатъчно. И тогава Конгреса казва, сега какво ще правим човек, не знам. И президента казва, трябва ни повече пари и едно и съща история. Само небето е лимита. ЕЦБ, това беше за щатите в момента говорим за ЕЦБ, Европейската централна банка. Баланс шита удря, но фалтайм хай. Биткоина може да не е но no, хай, no но на ЕЦБ-то е на но фолтайм хай. Регарде продължава да принтира, докато и върви там престора. Тотал асетс роуз на 28,6 милиарда uh, евро, така, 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 до uh, 8 трилиона Благодарение на QE. ЕЦБ балансшита вече е над 80% от GDP-то на цялата еврозона. И виждаме тук графиката. Виждаме тук. От 2020. пио, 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 Виждаме какви подскоци нагоре. От 4,8 трилиона до 8 трилиона за под 2 години. За под 2 години, година и половина ми ще от 4,8 до 8 трилиона. Почти се е отвоило за година и половина. Парабола. Аржентина в същото време продължава да принтират все повече и повече и повече и повече и повече пари покрай идващите избори ноември месец и в момента имат 50% годишна инфлация. 51% за изминалият месец. Вие представете ли си? Хляба днеска е лев, до година по същото време ще бъде лев 50. По година 2,25. По по до година 3 лева. За 3 години от 1 лев до 3 лева става а, това. В същото време обаче имаме огромен divergence. Движат се две различни посоки. Какво? За какво говорим? За цената на акциите на Amazon тотално вече са се тколи, отделили от фундамента си. Free cash flow е стимиран. Е, Падал с 51% от пика си. Вече се връща на нива от преди 2018, лева. Виж, э, 2018 година. Ето, виждате тук, ако изтеглим една черта тук ляло, стига до ей тук, което е 2018 година. Ако падне още по-малко, ще се върнем на 2017. Още малко по-надолу, ще се върнем на 2015. В същото време, SP 500 удря 2% корекция надолу. Това е четвъртата. 2% -на корекция надолу за един ден за, последната, за тази година. Това все още е сравнително спокоен пазар. Имало е все още не е имало тази година 3% дип, докато през 2020 година сме видяли 16 такива. Ето го виждаме и тук. 2000... Uh, тук е 1928 до 1958, 1959 до 1989, 1990 до 2020. И виждаме тук 1%, 2%, 3%. Виждаме тук 3%, тук има 1, 1, 0, 0, тук през години. Това е от 90-та година до сега още. виждаме 3% не са чак толкова често срещани, но виждаме 2008 е имало 23, 2020 е имало 16, 16 към момента 0. 2% виждаме доста тук, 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 в момента 4 и виждаме по 1%, пак само 10. В тази година доста по-спокойно в сравнение с миналата. Точно това, което каза Димо Димов тук, що в чата. И между другото е интересно. Днеска сме на зелено, докато S&P пада. Аз точно е това сутринта, като го видях. Просто това не го коментирам, защото не се казва публично повече цената на биткойн Няма да я коментирам. Няма да казвам къде мисля, че ще отива. Който иска да гледа старите клипове и да запознава, ако е нов зрител. Който е стар зрител и не си плаща, знае. Който иска да ми чуе мнението на темата цената на къде ще ходи, може да се плати да стане патреон или да стане мембър в YouTube и ще разбира в скритите ми стримове какво става с цената на биткоин според мен и на къде според мен ще ходи. Та, а, и ме стан беше цената. Да, наистина, е, в момента биткоин държи много здраво! Ма много здраво на фона на SP500.